И бана, и на и X-Mask бана на е... Мейджа също е логичен кът. Да, на X-Mask е банът Мейджа. Има доста подобни декове, което е нещо, което забелязваме цял ден. Но това не може да ни очудва. И започваме с умопомрачително интересен и скил-интензив матч от Paladin Mirror. Ако не сте забелязали иронията в гласа ми, ще кажа не. Капа. Но това е от Paladin срещу от Мейдж. А, от Мейдж ли? Окей. Так да го приемем, че е Баку Мирър. Да, Баку Мирър, окей. Пак няма ремувъри от Мейджа, в случая това е Фрики Девил. И отново имаме 6 друида. Това е носталгия, все пак нямаме нито един друид. Да, за... Помним какво беше преди. За съжаление. Между другото, много лоша практика, която Blizzard имат, когато решат, че нещо е overpowered, вместо да го нърфнат, да го изтриват от игра. Правят го с карти, правят го и с цели класове. Чак за съжаление, Spiteful Druida още работи. Malygos Druida е добър. И то Glaga Druida в момента е чекал дори един от най-добрите декове. Да, играят се също така и някакви Miracle Hakari Mechaton Druida. Хакар Друида не мисля, че е много добър. Добър е от гледна точка, че контрира Мекатун декове, но те вече почти не съществуват. Мекатун Warlock е един от добрите Мекатун декове, но и той вече загуби доста популярност. Има в ръката си Фрики Деви от Dragon's Fury, т.е. има един ресет на борда. Все пак, може би най-добрия мод на този камър, който виждате в ръката на X Massacre, е с Divine Shield. За съжаление, в случая е с Taunt, Sacred Maw, който е най-безполезния в матча. Много пъти съм губил с Control Warrior срещу паладини, макар че матчът е много добър и аз играя версия, която е специално текната да бие по паладини. Съм губил заради Divine Shield мода на Unidentified Maw. Ако си решен да играеш Dragon's Fury следващият ход, можеш да си пропуснеш инквизитора, но той сам по себе си убива 6 Silverhand-а. Ами то това е, че не си решен. Е уникална карта също от Paladin. Да, 1-6 с Lifesteal. В случая Lifesteal няма да има значение, защото този тон ще умре преди мейджа да поеме какъвто и да е демидж. Освен ако не реши да се пингва сам. Също от Paladin това може да хилне за 6. Така е, така е. Това Dragon's Fury трябва да бъде изиграло според мен в следващите ходове, тъй като Фрики Девил иска да излече максимална стойност от него и да си сетъпне след това пауърплейове, които да негейтнат възможността на паладина да отново да популира борда. Ами ако си в такава позиция ще от паладин, че да си толкова напред, че да си попадиш рингувалите, какво повече може да искаш? Ами то не е задължително да си напред, просто трябва да не си твърде назад. Той мейджа е на 30 кръв. Няма смисъл да си хвали ремувала сега, според мен. Макар че борда е пълен. Тарк Рипър и Пинк. Да, Тарк Рипър и Пинк. Може и Зили Акс, но Тарк Рипър ми харесва повече и на мен. Като плей. И следващият ход вече може да играе Dragon's Fury. Защото каним те. Ще го се тъпне в... Астромансър. Той ще го играе този ход. Не съм съгласен с това, Dragon's Fury. Признавам се. Бих изчакал. Ами ако знаеш колко е празна реално реката на X-Massacre. Ма тя дори пълна да е. От какво се притесняваш тук? От Fungal Master. Той ако изиграе Fungal Master ти прави някакъв демидж и Dragon's Fury ти става още по-добре за цената на 5-6 кръв или там колкото загубиш. Това не е лоша сделка. Разбирам Dragon's Fury да беше на 6-ти ход, защото тогава вече имаш Astromas на следващия ход. А следващия ход какво ти е? Тар Крипър, Флейм Елементал, Пинк? Нямаме Тарим. Изненадващо, аз съм свикнал, когато от Паладина изиграе Stonehill Defender, винаги да си взема Тарим. Все пак нали са вдигнали процента на клас карти от Stonehill Defender? На нон-клас карти, да. На клас картите... Клас карти имат по-висок процент да се паднат. Да, той получи 3 нон-клас карти. Да, това просто беше unlucky. Да. Миграш тази Creeper Flame Elemental, все пак този Джанавай. Трябва да го бъфнеш.
Dark Reaper Flame Elemental Pink на единия джут. Тъй като Silverhand Recruit е твърде дълго на тези човечета, които Hero Power да палади да прави, хората просто им казват джудове. А ти им викаш човечета. Също работи. Да. Остават му още 3 Hero Power-а с Джанавай, или 2, ако следващият му е с единичката, която той няма в ръката. What to do? Няма. Защо този Джанавай няма да... Има ли причина да не си да играеш? А да не би да играе? Freak и Devil има ли Blaze Cover? Да, да. За това си го пази. Окей, разбирам. Това е причина да си... Защото знам, че един от хората в тази група играеше мейк с Blaze Cover. И двамата, между другото. Така ли? Ами мисля, че да, X-Masker има Blaze Cover със сигурност. А за Freak и Devil веднага ще ти кажа. Отварям му мейджа, аз го имам отворен, де. You shall not pass. Това е добър мол. Бъфват 3 човечета за... 5 човечета за плюс 1 атака. 9 атака сумарно на мола, не е лошо. Да, играя си 2 Blaze Cover. Да. И сега може да използва единия. Онкърф. Твърде изкушаващо е, като видиш такава карта, която е и с умението си. Можеш да изиграеш онкър, свети ти така в жълтичко, все едно те подкаря, казва ти хайде изиграй бе. Все едно виждаш Доктор Бум, не е като Доктор Бум точно. В някои случаи е по-добро. Но... Случаято дори не е лош ход, Астромансър... Какво ще ти даде? Между другото си признавам, че съм играл с Друид. Признавам се, че с Друид съм играл Доктор Бум на втори ход. И не се гордея с това, но... Два и нървете, и коин ли? Ами... Да, в смисъл първи ход... Пак си загубил. Не, бих. Бих Secret Purple. Първи ход коин на Wild Growth, втори ход два и нървете за Турбу. Ето след такъв старт, ако загубиш. Трябва ами си изтриеш игра. Ами нищо ти остава в ръката, оставаш с някакъв 7-7 на борда, който рано или късно ще умре. Ай, там е ни... 2-1-1 бомбички. Тук Зелиак се пинга ще се оправят с две от човечетата на паладина. Няма активатор за Blaze Cover следващият ход. Но пък следващия ход може да му бъде Flame Elemental и Astromancer. Като деветият ход вече му е пинг и Джанавай. Да, в обратния ред се пак, за да преживя Astromancer на по-голямо човече. Зависи, ако, не, ако смята да играе Джанавай следващият ход, то тогава не трябва да играе Flame Elemental сега, а просто Astromancer. Напълно достатъчно е. Да, все пак мисля, че Astromancer е най-добрият плей тук, без значение дали ще изиграе Flame Elemental или не. What to do? What to do? А Джанавай не е Elemental, което означава, че... Няма да активира последващия Blaze Cover, ако реши следващия ход да е ход за Джанавай. Тоест, сега трябва да си планира 3 хода напред, което е малко трудно. Ако изиграе сега Elemental, това значи, че играе Blaze Cover и после пак Blaze Cover, тъй като този Elemental Chain не трябва да го нарушава. Тоест, трябва да си помисли дали иска в някои от следващите 2 хода да изиграе Джанавай или не. Затова го мисли толкова. Просто ще трест Астромастър и ще остави RNG-то да се много помогна. Окей. Все пак така, следващ ход може да играе Blaze Cover и Pink. Да, решава да подкара влакчето на елементарите. А и често казано, срещу от Паладин, Рагнарос не е толкова впечатляващ. Нека да си го кажем. Е, Рагнарос си е впечатляващ винаги. Визуално. Не е като Гаруш. Има предвид. Death Knight. Де, пик беше Тириан. Да. Не мисля, че е нещо, което дори се чудиш. Преди Тириан беше очевиден избор. Сега, като Stonehill може ти даде нещо от сорта на Тарим, Тириан и Лич Кинг. И се чудиш какво избереш. А в листа на X Massacre няма Ус. Тоест, оръжието е Тири, аз ще удари 3 пъти. Ако не се лъжа. Не би трябвало да има.
но... Да. Няма Остин. Okay. Няма, няма. Има Лирой, което да. Продължавам да негодувам срещу тази карта в Outmage. Е, зависи какъв е Outmage, но в не, този по-контролиращия, да. Не, погаси ми Outmage, съм съгласен. Ами, няма тук голям смърт. Pink. Да, той предния ход заяви какво ще играе следващите си два хода, така че. Макар че с този изтеглен Arcane Tyrant може да се запази втория Blast Orb, защото вече има още един елементъл за активатор. Трябва да намери обаче спел за този Tyrant. Или просто да го изиграе като 5 мана 4-4. Не е нещо нечувано и невиждано. Е, спрямо другите му ходове, като има Чана Лай с Зола да играе 5 мана 4-4. Джалай с Зола наистина е много впечатляващо. Лека по лека, въпреки... В момента е игра в центъра, но мисля, че лека по лека меджа започва да стабилизира. Тъй като ранната и ранната... Ранния и early mid game са моментите, когато паладина трябва да блесне. Тъй като сега минионите на меджа много отпласват тези на паладина. И въпреки, че получава два допълнителни дюта на ход, трейдовете на мейджа са твърде добри. Сега топ дек на класт плей. Не познах. Ти знаеш, че няма да го топ декна, но аз все пак исках да пробвам. Да бъда крута. Bonfire Elemental в Dragon's Fury. Тогава няма да има нужда от мен в този каст. Ако имаш моите способности. Bonfire Dragon's Fury? Не знам. Това ли е хода? Да. В Tyrant. Да. А Bonfire в Blastwave не е ли по-добър? Той няма Blastwave, дека си X Massacre. X Massacre има един Blastwave. А, има. Да, аз гледам. Да, да, да. Окей. X Massacre има. Не мисля, че... Има Blastwave. Имаш, okay. имаш законното право да играеш от меч без Blastwave в момента. Flamestrike. Нямаш просто достатъчно спелове за Dragon's Fury, ако го нямаш. Да, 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 да. Абсолютно си прав. Ами... Вудо долу. Добрата... Просто зола на едно от двете за темпото. Добрата новина за Freak и Devil е, че този борт е точно толкова заплашителен, колкото изглежда. Тоест няма допълнителни бъфове от ръката на Екс Масакър. Тай зло, мисля, че може да я тресне. Не му стигна времето. Обмисляше дали да я изиграе, в крайна сметка не го направи. Не знам дали беше умишлено или наистина не му стигна времето. Труден избор беше, защото да, зло иска да я комбинира с Джана Лай. Но в този матч гледаш да играеш максимално за теб, ти да. Трябва чак толкова. Нещо, което, уважаеми зрители, е добре да знаете така като основно правило, е, че когато играете контрол дек срещу агро дек, не е нужно да избичате максимално валю от картите си. Когато се защитавате, когато сте в позицията на дека, който се защитава, да, това е страхотен топ дек между другото, Dragon's Fury. Когато сте в позицията на дека, който се защитава, си играете картите дори за малко валю, просто за да останете живи. Тъй като вие късата игра ще я спечелите. 3 мана, 2-2, зола изглежда във вакуум като лош плей, но като паладина остава с две карти в ръката си, а вашата ръка е пълна с огромни миниани и мощни спелове, може би не е толкова лош този. Тъй като нямате нужда от още валю, за да го биете паладина, имате нужда от време. То реално от Flamestrike и Pink Price също нещо като Вудодо и Dragon's Fury. Ми, не, всъщност с едното изключение, че при Flamestrike и Pink Паладин ще стане с две на коридор крип. What? Еми това е ордер. Аха, да, да, да. Pink и Tyra. Окей. Лирой е почти лито. Almost lito. Може би трескаш просто Баков и един Firefly. Баков, Firefly, удръжва фейса.
Което между другото... дава шанс за Лита. дава шанс за Лита. Тук просто убиваш Corridor Creeper, убиваш и Firefly и играеш Джанавай. В най-лошия случай ще му клирне борда. Не. Не убиваш и двете, иначе нямаш Лита. Трябва да пингнеш фейса или да удариш с... по-скоро да удариш с артилерията по фейса. А да, така е, остава на 9. Трябва да се дадеш тук 33% шанса за Литъл. Всъщност тук добрият ти ауткъм е... Глупости че... говорим, има плейскор, какви шансове за Литъл? О, да. Ние тук смятаме някакви проценти с Джана Лайя, той има директно 5-9 на плейскор. Защо да взимаш шансове, когато имаш 100% Литъл? Окей, браво на Фейки Девил. Може би смяташе шанс от...